Нещата, които създавам, не зависят от про- или антитрадиционните елементи. За мен са важни посланието, идеята, експеримента, пластичния проблем. Живописните композиции не изобразяват неща, а по-скоро правят препратки, търсят вечните ценности и философски контекст. Водеща е идеята, а избора на изразни средства е вторичен. В този смисъл вярвам, че общото е по-важно от разликите между изкуствата и усилията на духа в различните области. Интересуваме универсалния код, който за мен минава през различните видове хармонии. Процесът на конструкция, деконструкция. Според Жак Дерида, философ постструктуралист, деконструкцията може да се възприеме като изпитание на невъзможното в качеството си на градивен елемент. Вълнуваме другото лице на реалността, отвъд видимото и ежедневното. Човекът присъства като обобщен образ, понякога андрогинен, проводник на идеи, индивид с свободна воля и божествено начало, способен на авторефлексия и последователна етика. Аполоновия и Дионисиевия аспект, които въвежда Ницше, са двете антагонистични сфери на живота. Аполон като начало на яснотата, разума, рационалното и Дионис на спонтанността, настроението, импровизацията. В моите композиции те са в постоянно взаимодействие, което формално изразявам чрез противопоставянето на меко, твърдо, геометрично и органично, ефемистично и директно, абстрактно и конкретно, защото именно този синтез на противоположностите, диалектическото осъзнаване на двоичността на света създава онова единство на възприятията. Седиментен процес е моя идея за изобразяване на формата, по която работя от 2016 до сега. Пресъздавам движение в пространството или идеята за постоянно движение в обекта, дори и в покой. За целта използвам сечение на формата, което движа по една или няколко оси. Седиментен процес не е техника, това е концепция за визуален език с свой синтаксис и се подчинява на математическа логика и линейна перспектива. Пластиката на изображението е резултат от движение на прости или съставни форми.
Този начин на изобразяване предава и моето концептуално послание за естетика на бавния каданс. Метафора за етична възможност за създаване на дистанция и разпознаване на фазата на девиация. Послание за мир и толерантност в различен мащаб, мир със себе си и съгласие с двоичната воля, божествена и човешка. Послание за активна позиция извън егото и воинстващ пацифизъм за мир като предвавилонско осъзнаване на света. В рамката на дългогодишния проект Седиментен процес са осъществени 5 самостоятелни тематични изложби, подпроекти в София и Будапеща, а в Париж участие в международна изложба за съвременно европейско изкуство. Също така и арт-филм "Споделени пространства" по време на пандемията. Събитията бяха реализирани в галерия A-Cube Contemporary, галерия Рекурси и Български културен институт Будапеща с подкрепата на Национален фонд култура и Столична община. Планирам предварително посоката на експериментите и тяхното надграждане в годините. Тематичните изложби от проект Седиментен процес включват живопис, концептуални текстове, специфични обекти и арт-филм. Изброявам ги като години, проекти и теми. 2018 година под проект Архитекта, темата за свободата на човешката воля и нейните граници, докоснати от плановете на великия архитект-твореца. 2020 година арт-филм "Споделени пространства", трансформиране на кинетиката, създадена с средствата на живописта в реални движения и каданса на киноезика. 2021 под проект "Оставащи и отминаващи пейзажи", темата за субективността на възприятието и за обикалящия пейзаж. 2022 година под проект "Ангели пазители", темата за разширяването на съзнанието за сметка на безформеното и страха. 2023 година под проект "Най-високата точка", темата за стремежа към най-добрата версия на аза, трансцендентното мислене, пресечната точка между земно и божествено, новаторство и приемственост. Образите, създадени с авторския подход "Седиментен процес", преднамерено напомнят скулптури или барелефи. Монолитният камък е избраната от мен метафора за началото на всеки човешки живот. Представям нашата екзистенция като бавна каменна скулптура в процес на изграждане, която добива образ според нашите избори и воля, лична и свише. Скулптурното излъчване се дължи не само на образите, но и на решението на задния план. Използвам словото като изразно средство в този визуален проект. За мен артикулирането на образа е търсене на плурализъм във възприятието, няма обяснителен характер. През 2018 година в проект Архитекта композициите бяха придружени от текстове на екзистенциална тематика. Диптих от слово и образ, без да има водеща компонента.
Развитието през 2022 в проект Ангели Пазители е към текстове с секвенция от множество заглавия за всяка от творбите, които набелязват метаморфозите. Изобразителната ми концепция седиментен процес включва избрани изразни средства, подложени на преоценка в процеса, и изключва други. Последователно е приложена отрицателната воля за отказ, формулирана от Кант. На тази тема е перформанса Ноуменон, който е част от авторския ми филм Споделени пространства. Той символизира редуцирането на палитрата във връзка с този проект, чрез буквалното изтласкване на цветове с учебника по пластична анатомия на Бамес в перформанса. Композициите, които създавам, бих описала като конкретна абстракция и абстрактни образи. Това привидно противоречие е творчески подход за възвръщане на тази цялост, изначалната цялост между полярни понятия. Понятия, които наблюдавам в тяхната диалектика. В творбите са заложени разпознаваеми детайли, като връзките между тях са абстрактни, за да създадат нов контекст. Предпочитам смесената техника акрил и пастел върху хартия или платно. Често използвам средновековната ванитас символика в композициите си. Моят процес не може да се опише като лесен. Не работя на прима. Като краен резултат предпочитам да изглежда леко, като излято отведнъж. Усилията трябва да останат в кухнята, а в изложбената зала да се усеща лекота и удоволствие. Използвам различни инструменти, четки, шпакли, клечки за уши и така нататък. Предварително подготвям хартията с двустранен грунт и пастата за седиментен процес на акрилна основа и някои други съставки. Първият етап са предварителните скици по избрана тема, в повечето случаи уточнена като заглавие. Може да отнеме месеци, докато изчистя идеята и тя заживее в моята представа. Следващият етап е създаване на структурата с акрилна паста в естетиката на седиментен процес. Това са количество листове и проби, докато се доближа до представата си и намаля случайните ефекти до минимум. На всички етапи има процес на дълго съзерцание, и то съзидателно съзерцание. Търся мястото на новата композиция в цялото на проекта. След като е избран листът от серията, върху който ще продължи работата, идва етап 4. Изчистването на структурата от излишното с пастел и степенуване на компонентите в композицията. Това е нещо като режисура, заповеждане на възприятието на зрителя. Петият етап е добавянето на още гледни точки, ако е необходимо, и хроматизиране. И вече финалният етап
Шести етап. Това е изчистването на излишните детайли и полагане на фирниз. Професор Красимир Делчев, доктор на философските науки от Софийски университет, казва: екзистенциалните символи и авторефлексия на Барамо отпращат към нов екзистенциализъм, изразен в художествена форма. Дългосрочният проект на Елица Барамо, наречен седиментен процес. Тя развива от 2016 година с завидна самовзискателност, упоритост и постоянство. В основата на този проект стои естетиката на бавното движение, нейн термин, илюзия, за което художничката постига чрез изграждане на структура от напречни и надлъжни сечения на формата, тяхната конструкция и деконструкция. Резултатът наподобява няколко стоп кадъра на движи се двуизмерен обект в пространството, които поставени един до друг в определен кадан създават триизмерност и усещане за движение на обекта, което е доста оригинално откритие според мен. Разширява границите на своето изследване, разгръща и трансформира визуалния език на концепцията седиментен процес. Част от творбите живописното третиране надделява и е равнопоставено на концептуалната структура, без да се нарушава баланса между тях. Да, противоположни, но и допълващи се подхода към живописната материя, аналитичен и синтетичен, формират неповторимия стил на Елица Барамо и я ситуират творчеството и в полето на съвременното изкуство. Прилагайки синтетичен метод на няколко нива, авторката съчетава фигуративно с нефигуративно. Размивайки границите на формата или самата форма, тя придобива флуидност, постепенно се трансформира в абстракция. Чрез аналитичен метод пък декомпозира формата на отделни сегменти и след това я композира наново. Подобно идеите на постструктуралисткия философ Жак Деррида, Елица подлага на съмнение предубежденията, основани на разума и логиката. Барамо не ни предоставя директно декодирани своите концепции. Творбите й провокират логическото ни мислене. Времето в тях е нелинеарно. Минало, настояще и бъдеще се срещат върху една ос. Но художничката ни нашепва код за тяхното разгадаване. Насочване чрез визуална или текстова метафора. Това, което привлича в изкуството на Елица Барамо, е, че тя не интерпретира банални теми от заобикалящата ни реалност. Преходността на битието с неговата условност не са предмет на изследване в нейното творчество. Това, което искрено вълнува Елица, е метафизичната перспектива на реалността, разгръщането на божественото начало в свръхчовешко проявление. В картините микрокосмоса на човека е разтворен в макрокосмоса на Вселената. Произведенията й притежават особена виталност, финни вибрации, които трептят и резонират, проникват дълбоко в сетивата. Те са космически пейзажи, съновидения, портал от едно измерение към друго. Безплътни, енигматични образи, в които истината не е абсолютизирана, а загатната. Разглеждането и проумяването на тези творби, защото те не са работени на прима, някои идеи са изчиствани така в размисли през месеци, години, нали, докато нещото стане истинско, нали, защото аз не търся просто естетика, нали, която е много важна, но е хубаво за нея да стои още една светла сянка. За мен тази светла сянка е философския размисъл и обобщение. Според мен има нещо антропософско в него. Заради цветовете, заради формите, заради артистичната ти нагласа, заради начина, по който търсиш конкретното в абстрактното или... Но всъщност това е базата на моята концепция, този антропософски момент за човека, който се изгражда сам себе си, но тази воля, тази свободна воля, все пак тя е направлявана от една по-висша воля и вече в това взаимодействие нещата стават конкретни и всъщност ние сме това, което сме в настоящия момент и има една такава перспектива на развитието. Композицията с кейските порти
от миналогодишния проект, който беше показан в галерия Рекурси, проекта Vertex. Една тема за докосването между човешко и божествено. Изобщо намерението да достигнем до свръхаза и да общуваме с него. Това пак е от същия проект Шемет на светлината. Един обзор като развитие, нали, вече тук има повече цвят, повече свобода си позволих. Защото свободата не е нещо, което ти се дава, нали? Свободата си я взимаш. Да. Да. Това е автокатапулт. За тази работа ръковината на гълъба. Мога да прочета нещичко, което съм написала. То участваше и в изложбата. Ръковината на гълъба засяга темата за абсурда на войната. Нещо като мантра за мир и разум, като воинстващ пацифизъм, като адресите на еднозначния символ на гълъба. Птицата се рее на високо, опъната е струната на въжето към дълбока котва. Съвместявам символите на гълъба, раковината и непотребната каска. Всъщност е потребна, от нея е станало гнездо. Станала е метафора на прочутия израз да изковем от мечовете плугове. Ръковината като ванита символ, напомнянето, че всички сме смъртни, минаваме през общ портал. Тази перспектива подсилва абсурда на нарушения мир. В композицията двете обиталища на гълъба са ръковината и захвърлената каска с гнездото вътре. Ръковината се движи по дъното на океана, на световната памет с предавка, конструирана от гледни точки на реалната и писаната история. Прекъснатият полет на мира запраща гълъба в сините дълбини, за да има шанс да полети отново. Свободен мислител пак е част от проект Vertex. Свободният мислител прави видима идеята за извън стереотипното възприятие. Мислителят се дистанцира от рутината, от конформизма, от обстоятелствата. Силуетът на активния се отделя от колоната на времето и натрупването, без да ги губи като аргумент и репер. Поема риска сам да е виновен за успеха или грешката. Снабден е и с налакътници за по-добра аргументация. Лакти с наморници, с грижа за другия. Нали? Това е една работа, с която взех завой, който предстои все още да се случи. Да. Тук доста се чуди за заглавието, защото идеята е ясна, но думите трябва да рисуват точно това, което желая. Казва се подходящи обстоятелства. И всъщност това е усещането за подвижност на границите и за това, че всичко е възможно. Проекта Отминаващи и оставащи пейзажи. Темата е за субективността на възприятието и за обикалящия пейзаж. Какво
какво ни причинява паметта, нали, как възприема нещата във времето, как места, на които сме били, изглеждат непознати, а пък имаме усещане за дежавю на места, които никога не сме виждали. Това е пикантен пейзаж. Когато пейзажът те подгони, обаче ти седиш на едно място и се кефиш на усещането. А пък разстоянието е фактор. Но въпреки това със силата на волята не го отчиташ и оставаш. Една такава тема. Преживяна. Тези две композиции са част от проект Архитекта 2018 година. Това беше всъщност първото показване след стартирането на седиментен процес две години по-късно след началото. Първото излагане пред публика в галерия Акюб. И тези две композиции пътуваха и към Париж, за да участват в изложба съвременно европейско изкуство. Това е шагреновата кожа. Това е екстатика. Моя любима тема, която преминава и през целият дългогодишен проект. Изобщо статиката като част от динамиката и обратно, което изобщо не е игра на думи. Аз съм четящ човек. Тази метафора за шагреновата кожа ме вълнува, нали, самото усещане, то е толкова прекрасно казано, че ми се прииска да го визуализирам в конкретна абстракция, както аз обичам да казвам. Събирането на изначално противоречиви двоични понятия, като идеята е, че това съхранява цялостта на възприятието, всъщност основата, там където е базата. В събирането, ако си ги представим като два полюса, тая диалектика, в събирането към нулата и всъщност използването на целия диапазон на едно понятие. Това е семейство по италиански. Стаята от думи, която близките хора изграждат помежду си, а всъщност това е тяхното пространство. Всички членове на семейството присъстват в звуковата картина като мегафони, самостоятелно стоящи, всеки със собствен глас. Ако заговорят едновременно, е по-добре мелодията да е еднаква. Ако не, разговорът става монолог. Тези въпроси, които ние не си задаваме за най-близките хора, защото по дефолт те са много близки и това просто се приема. А всъщност, наистина ли ги познаваме? Това е другото семейство, в което така размишлявам върху авторитетите от детството. Използвам класически символи, като варирам между тях вертикалата, мъжкото начало, и хоризонталата се превръща в диагонал в случая. Предполагам, че вашето въображение попълва липсващите думи в случая. Тук има експеримент с частично резерважно фирнизиране и типа композиция, разбира се. Това е един автопортрет от изложбата от 2018. Казва се Портрет на творец.
И към този проект има доста, има концептуални текстове към всяка една работа. Това са човешките растения. По темата за екстатиката. Да. Това е сфинксът на малките неща. Тук имаше експеримент с разработка на пространство. Демуазел Боншанс, която флиртува с Кандински и неговите точки в пространството и мигове във времето, откъде тръгна изчистването на седиментен процес. Тук нещата са доста по-експресивни. Това е част от проекта Човешки състояния, което беше всъщност началото на идеята за изобразяване на форма и движението в нея чрез сечения. Това е онази змия, която захапва опашката си и всъщност се самоосновава и началото и края се са там. Фигурата от змията Уроборос може да се сметне и за положителна конотация, като една ненаситност, постоянно любопитство, самоосноваване, тази амбивалентност на нещата и въпроса на избора на гледна точка. Това пък е мислителя, който толкова се е оттаил в съвремието, защото като кажеш за някой, че е мислител, едва ли не го обиждаш, което е абсолютна глупост. Сериозните неща искат концентрация и размисъл. Няма как. Медитация. Но той се е капсулирал мислителя, защото очаква да изгрее отново. Като позиция и възприятие. Мога да кажа, че не съм почитател на наратива в живописта, въпреки че съм илюстратор като академично образование. Благодарна съм на катедрата по книга и печатна графика. Тази специалност ми даде широк хоризонт и познания, възможност да работя в областта на приложната графика, плаката, шрифта. Но основното, което прилагам в настоящата практика, е връзката между образ и типография, респективно знак, и създаването на едно различно пространство за тяхната органична връзка. Обичам да експериментирам, нещо като антидот срещу отровата на рутината. Творческата ми практика е разнообразна. Включва живопис, рисунка, видеоарт, хепанинг, инсталация, джиклепринт, фотография, графичен дизайн, копирайтинг, обекти, експериментална бижутерия. Близки са ми идеите на Флуксус, както и естетиката на Баухаус. През периода 2000-2006 година излагах предимно в Германия. Тогава създавах по-различни неща. Минавах през експресионистичен период. Имах шанса да видя в оригинал вдъхновяващи неща. Да споменем групата Мост, Синия конник, Ив Клайн, Йозеф Бойс, Ребека Хорн, Герхард Рихтер и много други. И всичко това е част от моето съзряване като автор и естетика.
Изразявам благодарност към галерия A-Cube Contemporary за издадения каталог през 2022. Той събра част от развитието на проекта Седиментен процес и разбира се и за съвместната работа, както и за диалога върху проекта през годините с доктор Ани Венкова, професор, доктор на философските науки Красимир Делчев, Диана Драганова Щир, изкуствовед в Национална художествена галерия.